Животът си върви и в един прекрасен ден се оказва, че не дочувате. Какво? Моля, увеличавате звука на телевизора, струва ви се, че хората говорят много тихо, попадате в опасни ситуации. Чувствате се объркани, беззащитни, изолирани. Какво става? Край на тревогите. Вижте решението. Магни Ear Deluxe. Магни Ear е лек, удобен, с дискретни размери. Ще не забележим за околните, той може да улови всеки шепот и далечен разговор. Чувате дори усмивките. Отново. Животът, който не дочува, е нещо специално. Магни Ear Deluxe ни помогна да си върнем предишния ритъм на живот. Щастливи сме! Магни Ear Deluxe може да приемате и усилвате звука до 50 децибела. Чувате кристално всеки шепот. Просто поставете Магни Ear в ухото. С едно щракване включвате и изключвате. Лесно контролирате и силата на звука. Магни Ear е подходящ за мъже и жени на всякаква възраст, а неговият малък размер го почти незабележим за околните. Откакто ползвам Магни Ear, чувам всеки разговор. Отново живея и общувам както преди. Бъдете си сега, поръчайте Магни Ear Deluxe. Само с тази изключителна телевизионна оферта получавате и 4 удобни приставки, 4 батерии, четка за почистване, кутия за съхранение и подробно опътване. Получавате всичко на достъпна цена. И не забравяйте, ако поръчате Магни Ear сега, получавате и SOS подарък в практични очила за четене. Те са по всяко време, за вся ситуация. Позвънете точно сега. Насладете се на пълноценното общуване с любимите хора. Обадете се веднага и поръчайте Магни Ear Deluxe лек, удобен, с дискретни размери. Получате и SOS подарък в практични очила за четене. Опитайте нашите консултанти за стойността на доставката. Имате право да върнете продукта в срок от 7 работни дни. Сега може да чувате до усмивките.